Здравейте, уважаеми зрители! Отново е понеделник по каналите на Пловдивска обществена телевизия. С вас е екипа на Спортна трибуна. Както всеки понеделник и този ще бъдем следващия един час заедно. Ще се опитаме да говорим за актуалните теми на спорт в Пловдив и в България изобщо. Поканили сме според наше виждане много интересен гост. Това е пловдивският специалист Краси Манолов Орела. Добър ден, господин Манолов. Краси! И благодаря, че прия поканата да бъдеш гост в нашето предаване. Последните 10 минути ще обърнем внимание и на тенис, на един много хубав турнир, който се проведе този уикенд в зала Таро Клима. Последните 10 минути ще бъдем на тема тенис. Краси, защо Орела? Откъде идва това прякор Орела? Оттам да почнем разговора. И влизаме директно. Да, директно да влизаме, да. Първо, благодаря за поканата. За мен е чест да бъда в това студио. В родния ми град. Орела, това е прозвище на баща ми и на братята негови. Останал от тяхното детство още. Просто са играли така като орли и оттам под махалата са им са ги направили, са ги обиколичили с този прякор. И естествено, бяха много известни, да не коментирам какво са постигнали. И ги наследих, без да имам никакви... Никакво право да откажа. Разбира се, това прозвище. Не, че и вашата визитка е много бедна. Напротив, в отбори, като футболисти в Ботев, и в Спартак, и в Шумен, и в Кипър, и в Валета постигнахте тренадира. Къде като създател оставихте най-така трайно впечатление и най-вдопадна футбола, който играехте, впечатлението, което имахте, това, което изпитахте като удоволствие като футболист? Като футболист, разбира се, България беше едно прекрасно място. Може би съм бил щастлив, че съм живял в това време на футбола, когато стадионите бяха пълни. Сега е клише да се говори за това време, но България наистина постигна много неща в футбола. Връщам се назад и във времето и на баща ми, и на футболистите преди тях, за да достигнем това ниво, което смятам, че беше високо за момента. Естествено, че сме се учили от тях. Били сме възпитавани в техния дух и резултатите не бяха случайни. Но най-добрият футбол беше в България, защото всички добри футболисти играеха в българското първенство. Всеки град, футболният отбор беше гордостта на града, да не кажа на окръга, защото тогава беше такава системата. Още един политик винаги искаше да направи силен отбора си в града, където работеше, и това беше една наистина държавна политика, която ни донесе много, много емоции, много приятелства, много радост в живота. За съжаление, западните страни копираха нашата система и сега берат плодовете от нея. Това не съм първият, който го казва. Но наистина, да отговоря директно на въпроса, най-добрият футбол съм играл в България. Вие сте били в три пловдивски отбора, без малко да направите големи шлем, само в Марица Пловдив, където сте играли. Той е бил и в Марица, мисля, че известно време. Или в Раковски беше, да. Не, в Раковски. В Марица няма. Сега нивото на тези отбори, които бяха водещи, Спартак, да не говорим за Марица, т.е. да не говорим за Спартак, Марица, вече и пловдивските Локо и Ботев вече е ясно, че са в най-горното ниво на футбола. Тези любилни на българския футбол, Спартак и Марица, като че ли вече изчезват, няма ги на хоризонта. Какво е вашето впечатление? Не се работи нормално ли, няма детски школи ли, никой не се интересува от какво става с подрастното поколение, всеки гледа на готово да вземе един отбор, да прикара 7-8 чужденци. Това ли е вашето впечатление като специалист? И много припускаме така в разговора. Първо да отговоря, защото съм играл в трети пловдивски отбор. Да. Ако го имаше Спартак, може би щях да играя само в Спартак, но по стечение на обстоятелствата го нямаше в този момент. Чичо ми работеше и играеше в Локомотив Пловдив. Mm-hmm. Оттам тръгнаха нещата. И цялата школа детско-юнски премина в Локомотив, но след това пътищата ни се разделиха. Играх в един голям отбор на Академик София и след това Тракия тогава имах едно много силно младо поколение. Участвах в отбор, който постигна нещо, остави следа след себе си, въпреки че имах възможност да остана и в София, в Левски. Тогава имах покана, но избрах да се пребера в Пловдив.
Това беше истината и хората, които са около мен, знаят, че бях направил тренировка първо в Тракия и пристигна Волгата от София, но с баща ми отказахме. Сега след толкова години мога да го кажа. Това е много любопитен случай. То не ти ли прави впечатление, че всички софианци с Волги си идвали да взимат повишението от футболистите? Краси само секунда да се вмъкна в това, по-бавно, наистина да успокоим темпото. А как се озова в Ботев, а не в Локомотив? Това е много любопитна подробност. От академик става въпрос. Ами, как да кажа, ако бъда до край искрен, какъвто смятам, че съм, не искам да обиждам никой. Но в Локомотив казах, че изкарах цялото си време в детския футбол там. Бях до едни много големи футболисти, които бяха втори и трети в България тогава. Но същевременно моето развитие също не беше лошо за този момент. Бях европейски шампион. Бяхме европейски шампиони с юношите. Навлизах така в мъжкия футбол, но малко играех. Нямах възможност да играя. И близо две години след като станахме европейски шампиони, имах съвсем малко мачове в Локомотив. Да не кажа, че се боряха на пръстите на ръката ми. Тогава взех решение да първо да уча в София. Много ме влечеше вашата професия, журналистиката. Исках да завърша журналистика. И така и кандидатствах в Софийския университет и ме приеха българска филология. И след академик проблема с Локомотив си остана, защото по отношението с някои от ръководството. Между личности, да, както на всяка професия го има. Но нищо към клуба. Да. Точно между личностни отношения. Не съм бил неблагодарен, напротив. Където видя Локомотив си също от това време се уважаваме. Още с футболисти, с които съм играл, сме много близки. И тогава Ботев ме иска, защото имаха много силен отбор. Млад. Всъщност не е още силен, заражаше се този отбор и търсиха централен нападател, който им липсваше тогава, нямаха човек на тази позиция. И бях им вкарал два гола от академик. И нещата бързо се развиха някакси, въпреки че от академик президент на Левски София беше Иван Славков. Бог да го прости, голямо име, имахме разговор с него и с Иван Вуцов също. Скоро си отиде и той. Но тогава пък излезна едно решение между софийските отбори да не се разменят футболисти. Което те облагодетелствате. Въобще не се замислих да дойде. Аз тук, понеже така споменахме и баща ти, и чучо ти, смътно си спомням, че май основите на този млад отбор го постави точно Чичо, идвайки като старши треньор в Ботев. Той тогава наложи окончателно и Костадинов, Сашо Иванов, всички тия момчета. Впоследствие вече бяха добавени и други, така че се получи наистина... Славков, Наско Маринов. Да, Славков, Наско Маринов, Славчо Хорозов. Дори Кирил Пейчев започна при Чичо, така че наистина... Да, точно така беше. Вие поне ще вложите разговора като свидетели на някои събития, които аз съм по-малък от вас. Да попитам така с нескрито любопитство мини-теста, който Сашо ми направи преди предаването за този прословут мач на Академик София срещу Милан. Това ли е върха на кариерата на един футболист да играе срещу такъв гранд като Милан, дори да отбележи гол? Както каза Сашо или вие казах си в 21 коя си минута? 29. Не, не мисля, че това поне за тогава беше върха, защото... Повтарям, бяхме щастливи, че играхме в такова време. Първо станахме европейски шампиони, преди да станем европейски шампиони, изведнъж станахме първи на турнира Дружба на социалистическите страни. Този отбор, който стана европейски шампион, не беше случайно. Това си беше там мини европейско първенство. Да. 10 отбора, може би силата на европейския футбол беше в социалистическите страни, защото системата беше така добра. След това младежкият отбор стигна до четвъртфинал в Европа и постепенно дойде това матч, въпреки че бях на 20 години. И не съм мислил, че върха, разбира се, в кариерата ми. Всяка година български клубен отбор печелеше срещу някой грант в Европа по тези години.
да не изброявам, и Марек, и Берое, софийските отбори. И Ботев и Локомотив, много преди това даже. Такова време беше. Вие понеже така мимоходом споменавате европейски шампион, европейски шампион, малко хора знаят, аз вчера се разрових, че това е последната титла на български национален отбор. 74-та година в Малмо, Швеция, на финала побеждавате Югославия. Преди да ни кажеш нещо за финала, кажете ни как стигна отбора на България до този финал? Ами имаше квалификации преди финалния кръг. Елиминирахме Австрия с две победи там и тук. И финалите бяха с 16 отбора. Ние бяхме в група с Уелс, който беше елиминирал Англия. Люксембург, Дания. И Дания, да. Люксембург участваше като поканен отбор. Сега, както е модерно да се казва, винаги един по-слаб отбор го включваха в тези турнири, но той ни даде най-голям зор. Първият матч 2 на 1 ги победихме трудно. Може би ги подценихме малко, но много мога да говоря за този отбор, защото всички бяха провинциални момчета, амбицирани. Нека спомнеш някое име, наистина да е. Защото те хора така се минава времето и вече са на преклонна възраст. Ами от тези, които продължиха и стигнаха така до върха, Цветан Йончев беше крило, Исакидис, Иван Илиев, централният защитник на Славия, после дълги години игра. Май там Краси, кой беше? Канчо Каширов, централният защитник. Тошко Тодоров и той игра в Славия, централен защитник. Кенчев игра в Левски след това. Капитан на отбора беше. Въобще всички играха в мъжки отбори, което беше едно важно условие да влезнем. Довърши си за турнир, защото искам да питам защо? Трябва да го питам вече. Ще го питам, пък той ще отговори след това. Той, колегата, е така привърженик на немския футбол, но там, знаем, така и в Англия, виждаме сега, се извършва рокада на поколенията и във Франция. Там, когато едно поколение в юношеска възраст, както бяхте вие, се утвърди, това поколение след година-две, ако не на 100%, но една огромна част от него се утвърждава вече и като така водещо гръбнак на мъжкия национален отбор. Защо при вас така не се получи? В началото имаше приемственост. Според мен треньорите на националния отбор се сменяха много често. Не както Льов в момента, да, с години тоест работи. Така и без да се влияе от резултатите. Да. Така че за мен това беше една от причините. Може би всяка година сменяха треньорите на националния отбор. Имаше смесване на поколение. Нашето беше много младо с много по-възрастни футболисти. Желязков, Панов. Чевдар Цветков тогава бяха водещите футболисти. Денев, не споменавам на всички, защото всички Денев бяха добри футболисти. Лов Шилята Денев. И ние навлизахме, бяхме, как да кажеш, не бяхме готови за нивото на А-национален отбор. Да. Но може би не трябваше малко време. Аз да кажем, дебюта си направих срещу Аржентина. Това мога да кажа, че е връх. Срещу един бъдещ световен шампион. Играхме 3 месеца преди световното първенство в Аржентина. Това беше дебют. Без никакъв страх. Не се оплашваме. Това за националния отбор? Да. А вие имате един гол в националния отбор? Да. И вторият матч беше срещу Перу. Турнето в Южна Америка беше срещу Аржентина, Перу и Мексико. И трети отбора бяха се класирали за световното. Перу имаха много силно поколение. 2-3 световни първенства играха едно след друго. Там завършихме 1-1, поведахме 1-0, карах гол. Си отбелязахме автогол и така завърши матч. И получихме една огромна премия от $20. А понеже казах, без да намесам повече парите. Да, без да намесам и като станахте европейски, какво ви подарих, с кого ви наградиха? И това бяха щастливи моменти. Наградата беше, първата награда беше посрещането в София. Да. Бяхме късметли, че България и Англия играеха от 7 часа, доколкото спомня. Да, и вие на полувремето. И ние пристигнахме от аерогарата директно, направихме почетна обиколка, стадиона препълнен, може би казва, че това е най-голямото посещение на матч в България, 70 000 на Васил Левски. Това остана спомена по времето.
не прие един голям политик след Тодор Живков. Няма да му казвам името, но вярно ли, че той ви е казал нещо? Да. Кажи го ти. Сезание. Момчета, от всичко най-много се радвам, че бихте те шовинисти югославяните. С това гол. Не, аз чакам Краси да кажеш, че той е отбелязал гол, но той си отбелязва. Краси, кажи, че ти си отбелязал гол. Не, това са неща, които... Това е история, ти не можеш да я помещава. Имал съм късмета да го вкарам. Разбира се, е бил плод на отборната игра, центрирана на Цветан Йончев. И тогава имаше един много известен журналист, писа Красимир Манолов, като изстрелен от катапулт. Изпревари вратаря на Югославия. Някой зрител може би нещо иска да попита. Ало, добър ден, здравейте. Вие сте. Здравейте, господа, отново ще включвам предаването с един въпрос към, мога да кажа, и моя приятел Краси Манолов. Няма да му се представя, много отдавани сме се виждали, но Краси, кажи на драгите зрители пловдивчани, какъв беше състава на хората, които бяха кандидати за националния отбор? Колко момчета тогава чакаха с трепет да ги повикат националния отбор? Докато сега ги търсим по тръните и по транаците и като не можем да вземем някой такъв, който да се изяви, тук вземем някой от нея малко по-тъмнети да може да попълним националния отбор. Това е трагедията на българския футбол. Отказахме децата от футбола, а ги насочихме към паричния футбол. Това е цялата история. Едно време футбола се играеш с душа, сега се играеш с портфел. Не знам дали си на моето мнение, коментирай. Благодаря ти. Няма какво да добавя повече. Модерният футбол се изчерпва с това. Българският футбол най-вече. Да, положителното е, че много деца се занимават с футбол в школите, но мисля, че повечето са принудени да играят футбол от родителите си, да се занимават с нещо извън електронните игри. Тя е много, много ясна тази тема. Много хора я коментират и ние с вълшебна пръчка не може да решим нещо. Мен по-скоро ме интересува работата на тези клубове, които имат възможности да работят с избраните деца. И защо не излизат толкова качествени футболисти? Този въпрос ми е по-интересен. Да, преди беше важна основата, играеха много, всички играеха. И в училище имаше между класовете и матчове, между училищата. Това е, между другото, в момента сръбската система имат 6 нива на пресяване на един национален отбор. В юношеска възраст не случайно станаха шампиони на 20 години, световни шампиони на 20 години. 6 нива. Едното е районно, градско, област, регион. Държава. И последните две нива е много, много, много високо нивото, което, за съжаление, ние не правим. Но по тази тема, въпреки че нямаме време, ми е много приятно да говоря, въпреки че само с приказки не става. Не става, да. Но все пак трябва да се казват болните неща, защото трябва да се знае. Съгласен съм с те, приятели, който се обади. Мисля, че... Другото редовен зрител, аз му забравих да. Името, но може би се ще... Но имена да говоря, това е... Все едно да идем на паметника на Васил Левски да видим колко души са били убити по време на страшното. Толкова много футболисти минаха. Не, той подтекстът е ясен, че тогава има голям футболист с качество и се чудиш от качество да избереш, а сега просто няма не, кой. Не, има и нещо друго тук. Кръсти, ако е вярна тази статистика, от 200 и там косур мача, 200 и няколко мача, имаш 30 и... Тоест около 60 и няколко гола имаш в А група, което означава, че ти като централен нападател на всеки три мача си вкарвал по един гол. А днес има в голяма част от българските отбори, специално в Ботев, в Локомотив, идват някакви чуждестранни нападатели, които за две години са вкарали 3 гола, примерно, и идват с големи претенции. Как става наистина това? Как си го обясняваш? Едно време вие сте тренирали на Сгорията, а ти беше такъв фин централен нападател,
ако не се лъжа, ти имаш тая терминология футболисти, войници, футболисти, артисти. Наистина един актьор на терена, невероятно скок, невероятна игра с глава. Как на сгорията ставаше това? А сега в блестящата база тук в Коматево на Ботев, за 10 години горе-долу вече, излезал един Серкан Юсин и айде още едно-две момчета. Прости отговор. Малко играят. Малко. Само с тренировки не става. Модерният футбол особено, той се прослуг от модерна футбол си един и същ. И сега в момента не се е променил с нищо, освен с динамиката. Но техниката, основното нещо, което е в футбола, ние забравихме. Тя идва основно с многото докосване на топката. Въпреки, че се играеш тогава с лоши топки, на хората сме играли с часове. Това значи огромен брой докосвания. Да. Техниката я учиш там. Сега тези етапи ги няма. Независимо, че почват 6 годишни. Малко е индивидуалната техника. Ако влезнем в детайли, всичко е открито, особено от големите мозъци в момента. Това са огромни концерни, които работят за футбола. Дадено не е всичко, трябва просто да се опитаме да го приложим. Техниката и психиката, това са двете неща, върху които наблягат големите отбори за Висшата лига. Съм 100% убеден, че е така. Скаутите това гледат. Първо техниката на дете, първото докосване, дрибъла, техниката на подаване, техниката на удар. Да. Последно си остава играта с глава. Това, че съм играл добре с глава, е лесно обяснимо, защото винаги оставах след тренировка. Имах един или двама колеги с вратар и ме центрирах от най-различни положения, още в юношеска възраст. Това беше удоволствие, въпреки че нямахме условия, но удоволствие беше да вкарваш гол. Това, което открой пък запомних, той казва 4 неща, че са важни в футбола. Да има добри терени, чисти съблекални, футболистите да си чистят сами обувките, това, което го правихме, и мрежите да са опънати. Четвъртото го нямаше при нас. Нямаше и мрежи. Много интересно, това ще го запомним. А понеже ние обичаме тук да не се фокусираме върху една тема, да си говорим, стигнахме до тези прословути четвъртфинали и полуфинали в малко за юношите. Да, да достигнем до там, че имаме някои други интересни въпроси сега за нашите юноши. Ма достигнем до там, на четвъртфинал, с кой играем, на полуфинал. Станахме първи в групата, на полуфинал играхме с Шотландия. Бихме 1-0. И бихме Дания 3-2. Лерби беше звездата на Дания в групата първо. И последния матч в групата не трябваше равен с Уелс. Постигнахме го, може би, на най-силния вятър, на който съм играл. В двете посоки. Едното по време не бяхме с вятъра, другото на една врата пред нашата. Всичко беше концентрирано върху пеналите. Никаква игра друга. Толкова силен вятър, но 0-0 издържахме. Бяхме високи. Футболист и защита беше висока, Цветан Елчев не беше треньор, Бог да го прости и него. Той каза, че най-ми е лесно да играе срещу англичаните. И така беше. Победихме Шотландия, пак един английски отбор, 1-0, Иван Методиев отбеляза гол. Той беше играч на ЦСКА, почина преди няколко години, талантлив също, играе в мъжки отбор. И на финала с Югославия отбелязах и втори гол. Не знаено защо съдята го отмени тогава. Заради вятър, може. Не, излагах всички защитници имам предвид. Там интересното беше, че полуфинала другия беше между Югославия и Гърция. Най-големите щабове, които бяха от Гърция и от Югославия. С много видеокамери, може би и спонсори и такива. И имахме информация, че са и по-големи. И полуфинала беше война. Имам вестници от тези матчи с кучета. Матчът е бил прекратян няколко пъти. И югославяните биха 1-0. И на финала най-многолюдната
гафенска маса там в Швеция беше от Югославия. Работници, гастарбайтери, тогава имаше сърби, да, други нямаше тогава. Само тяхната граница беше отворена. И стадиона беше почти за тях. Както да, е да, баскетбола между Байерн Мюнхен и Фенербахче в Мюнхен, те половината турци. Както иде. В полза в този контекст сетих. Но по-интересното беше, ние победихме Югославия, рано вкарахме гол, 20 и някои минути с центриране на Йончев, казах с глава, гол. И след това контролирахме матча. Финала си е винаги финал. Резултатът е важен. Не помна много от матча, но явно сме се борили доста. Бяхме толкова изморени, че не можахме да се зарадваме така, че сме постигнали нещо. Бяхме горди, пяхме химна в рейса. Вечерта ни дадаха купата на една голяма церемония. Най-хубавия хотел в Малмио, сър Стенли Роуз беше шеф на FIFA. Присъстваше на церемонията, това беше голям спомен и от него имам негова визитка. Като голмайстор наградиха ме с фанелката със знамето на Швеция за най-добър играч на турнира. Там и остана като спомен, но после лошия спомен беше в Локомотив, когато се върнах, че председател тогава на клуба ме видя, че съм с кръста. Знамето на Швеция е с кръст. И имах проблеми заради тази фанелка. А пазите ли? Мисля, че не още. Защото ако е пазите, наскоро тук ни предстои откриване на музей на спорт, може за известно време хората да я видят, ако е пазите. Казах ви, че е интересно това, което разказвате, защото наскоро, миналата година, нашите юноши загубиха от Белгия с 10-0. Що за резултат е това да загубиш на равнище, юношско равнище от Белгия с 10-0? Първо, разликата в класите е огромна сега. От Белгия до България? Да. Белгия направиха огромен завой в развитието на детско-юношката школа последните 10 години. То се отразява това и на мъжки национални отбори. Там почват нещата. Защото преди казахме, че идват до 18 години и после не могат да се развият като мъже. Сега ги няма и отдолу, те ги няма и юношите вече. Как ще паднеш в матч срещу Белгия с 10-0? Това не е водна топка или хандбал? Има причини доста. Първо са били по-малки, да кажем, по-неподготвени в този период в януари. Действително, разликата не може да е толкова голяма 10-0 и боли този резултат. Но понякога ги имат тези неща. И Бразилия загуби 7-1 от Германия. Там беше закономерност, те може да бъдам. Аз много внимателно Лео Божанков, треньора на тази формация, той каза, че всъщност голям част от тия момчета, които той е планирал, те са били в Левски, не са му били дадени, т.е. с някаква клубна политика, но най-много, ако искаш това, можем да коментираме, ме впечатли. Забравих името на това момче, което играе в момента в някакъв юношески отбор извън България, в чужбина, той много хареса, кани го. Той обаче два или три пъти го кани, той отказва момчето. Каняте да играеш в националния отбор на България, отказва. Претекстът е, че той трябва да си плати билета до Ези Кадеси, като след това федерация ще му възстанови билета. И аз се очудих на тези два факта, че първо той, за да играе в националния отбор, трябва да си плати билета. И второ, нали, че пък федерацията го кани това момче, но няма пари да му плати билета. Какво става тук? Тук е въпрос на организация първо. Нали? Един билет не е проблем да се изпрати. Да. Сега няма и пращане на билети по електронен път, всичко се урежда. Но ако беше по наше време, ние щехме да си платим да идем да играем. Аз не знам кое момчето, толкова го беше да чуем него с едно, ще сега винаги информацията да поискриве малко. Но е другия... Нещо време е различно за ценност. Другия случай обаче, който пък е в позитивен оттенък е Кирил Десподов, който пък отиди в Каляри, не в голям клуб, но в голямо първенство и беше продаден за сериозна сума. Не е ли пътя поколението на Десподо вече да излезат от анонимност и да покажат това, на което са способни българските национали? Това е, да. Съгласен съм, защото Десподов наистина е добър футболист. И едно малко остане в българското първенство. Така, на жаргон малко чалката ще го развали бързо. Значи много на време този трансфер, въпреки че такива футболисти са трудно заменими. Както говорим и за неделя в Ботев, независимо от това, че много хора се опитват да не оценяват неговите качества за Пловдив. За Ботев е много, много важен футболист. Другият въпрос е за себе си, той какво прави вече, но
Десподов е в идеалната възраст да постигне нещо в футбола. Така че едно малко забавене. За съжаление, българските футболисти ги правим много големи след един матч, не след два. Или след един гол или два паса. Докато не преодолеят това нещо. Може би клубовите нямат това търпение да вземат парите и да си платят някой лагер. Евентуално. Много евтино си продаваме футболисти. Първо, стоката не е много качествена, но и евтино продаваме. И не и сърби ги знаете. Да. Минимума има 5 милиона играчи от сърби. Цяла Европа е то качествени средни отбори, които... Не само сърби, да ти виждаш и бразилци. Ето сега друг въпрос, не си, че тук има и адаптация, да речем. Но ето един дял в Ботев, този футболист, който беше. Краси знае, той е специалист по аматьорския футбол, водиш и имаш едно трето, едно пето място. Между другото, и нека да кажеш нещо и за тези ти изяви. Само да допълня на вашия въпрос. Прочетох, че за УЕФА, за купата си играли за аматьорски отбори. Докъде достигнахте, защото не излиза повече информация. Видях, че само с матча с Уелс миналата година сте играли и сега предстои финалите на юни месец 2019. Не, квалификация имаше. Победихме два отбора. Беларус 3 на 1 и Уелс с 5 на 2. Но загубихме от Турция с 3 на 1 матч, който трябваше да спечелим. Лошо развитие, как да го кажа. Равностоен матч, но поведахме с 1 на 0 още втората минута. Първото по време приключваше и щехме да направим малко промени тактически, но една елементарна грешка отзад при нашите, се подклъзна централния защитник и стана гол, билята стана бързо. И оттам се обърка целият матч, червен картон, второто по време, 2 на 1, 3 на 1 последната минута. Но Турция дойде с отбор подготвен, 25 дни на лагер от Истанбул отбора. И млади футболисти, наистина, си личи, да, че са работили в школите от Истанбул. Чакай, някой зрител е много настоятелен. Ало, добър ден, заповядайте. Много се радвам, че един локомотивец с емпатия към Спартак сте покарили. Той е пловичан. Искам да го върна в онова време, 74-та година. До сега смятах коя година е, тази снимка, която имам от колко години е известна, че 26, 36 и 9, 45 години. Имам снимка преди 45 години на четиримата с фамилия Манолове. Атанас Манолов, баща му предполагам, малки да, Орел. Да. До него е Красимир Манолов, след това Димитър Манолов, най-големия по възраст. Да. И до него вече е Манол Манолов. Иван. Тези четиримата си фанали ръцете е така на куп, както едно време приятелите се здрависваха, обаче са по двете ръце. И говорят за една неразрушимост между тяхната фамилия. Искам по-отделно да кажа какво е сплотявало тези хора едно време да се уважават и да дават крив големи резултати, макар и някой път да са били противници. И да можеш да кажеш отбора на Спартак, когато станаха шампиони. Отбора на Спартак Пловдив. Благодаря му много. Аз също благодаря. Също се разчувствам при такива думи, защото и баща ми, и чичо ми, и големия брат са оставили те доста много, голяма много, дире. Голяма следа, много голяма следа. Малко се знае за най-големия брат, но той като най-голям се е грижил за повечето. Грижил, да. От фамилията баща им почива много, много млад. Баща ми е бил на 2-3 годинки. Но заедно са израснали, работили са в съчмината фабрика, през деня вечер са тренирали, грижили са всички заедно един за друг. Но това е било времето тогава. Не са били само тримата братя, да кажем. Това е било... Такъв е бил живота тогава, но в футбола... Това, което говорих до сега, те са играли по цял ден. Случаи всякакви имам с тях, но аз се гордея с баща ми, защото може би... Това поколение по-старото знае, разбира се, че е играл срещу Пеле, има снимка с Пеле, може би единствения, не може би единствения футболист, който първо го е пазил, след това той го е пригърнал на 19 години след световното първенство в Швеция. И
така тайничко си мислех, че ако бяхме една добре развита страна, така можеше да комуникираме и с Пеле с тази снимка. Аз помня си историята на тази снимка, която зрителя каза за нея. Тя е много интересна. Да, помня, беше в редакцията на вестник Искра. Комсомолска Искра. Помня, имаме вкъщи на видно място. Обещава се още я гледа. Аз само да не те разчувствам повече, искам да разкажа един, за половин минута един много страхотен случай за капитаните на двата отбора, Спартак и Ботев, но нека да чуем зрителя първо. Той отказва. Това е действителен случай, разказваме го капитана на Ботев, лека му пръс. Случва се така, че Ботев и Спартак трябва да играят в рамките на една седмица два пъти, веднъж за купата, веднъж за първенството и се разбират двамата помежду си, там на онази прословута сладкарница Душа Дърваните, седнали са на по кафе и се разбират за купата да не си дават зор двата отбора, да играят, да завършат 0 на 0, а пък втория матч вече, който е по-добър да бие. Но преди самия матч твоя баща загрява пред събликалните, другия капитан и той идва и баща ти му казва: виж какво, моите момчета, говорих, предложих им, не са съгласни, кажи на твоите момчета, играйте сериозно, който е по-добре си бие. Ето това е големия, високия морал, честа, достоинство, мъжката дума, наистина. Просто няма да го забравя никога този случай. Уникално, наистина, като... Имало ги. Разбира се, че имало и мачове, в които са си помагали, да кажем, но да. Не е било... Аз не мога да кажа. Това са повече разкази. Така се върнем към нещо друго, да. По-весело, защото 30 септември 81 година Ботев срещу Барселона, ти си с номер 9, Славков с номер 8, Коцето с номер 7, номер 10 Зехтински, Марин Бакалов един от първите му матчове. Страхотна победа, 1-0 над Барселона. Срещу вас са футболисти като Берт Шустер, Алан Симонсен, още един-двама състезатели от националния отбор. Разкажи нещо повече за този матч, какво си спомнеш? Първо матча в Барселона си спомням по-добре, отколкото матча в Пловдив. Пловдив помна само огромната публика. Да. И след това разказите на много, които са били на матча. На матч. Даже някои са получили контузии, защото са падали от дървета. Да. Може би най-посетеният матч тогава е бил. Но там... преди да заминем, екип от... журналисти на Барселона бяха в Пловдив, на Ботев на стадиона тренирахме и иска да направят снимки на всички футболисти. В три размера. Да. Снимаха и терена. Отидахме там, пристигнахме и ни подариха по едно списание. Така че това беше интересното, вниманието от тяхна страна. Второ, може би матч, който ще съжалявам най-много за него, защото изпуснахме поне 3-4 да. Положения. И гол май отменен има на Коцето. Това е втория матч. Първия, да, си изпуснах едно прекрасно положение, го изиграхме добре. Да не се връщам, града ударих, след това с глава, топката мина покрай градата, Славков излеза. Първите 30 минути, може би, ние трябваше да водим 2-3 гола. Да не звучи пресилено, разбира се, но Шустер вкара гол отдалече. То 2 на 0, може би от 35 метра, това беше неговия специалитет. Кини беше централен нападател, кара гол, първия гол с глава. Но не се стъписахме, играхме нашата игра, но си играем на 9 септември в Пловдив. Да. Както го направихме и тук. Такова време беше, това почнахме разговора. Ние сме нямали информация да знаем срещу кой играем. Просто издъзем и си играем нашата игра и знаем, че хората са дошли и да изживеят да. Нещо. Да. И искахме да бъдем част от... Сега шоу казваме, но действително мачовете, когато бяхме на лагер преди матча, не сме спяли. Разбуди ли фанелка с някой? Да. Бях късметлия. Те не искаха да сменят фанелките. На терена никой не си даде фанелката, влезнах в съблекалната. Бяха много ядосани и разочаровани, че сме ги били. И Симонсен се обърна
към един от резервите и той ми даде неговата фанелка. Не можах да взема фанелка на титуляр. Питам те, защото покойният Георги Славков ми е разказвал, че и той по същия начин, пред събликалната, но каза, нашите фанелки бяха шити от сюрпотреба, защото знаехме, че ще ги разменяме. И футболиста от Барселона, който взима, вижда фанелката и каза, виждам само как... Взехме си довиждане, обръща се и в корчето, в дясна от вратата и хвърля така, фанелката. Да. Ало, добър ден! Ало, здравейте, вие сте! Динко Дерменджиев! Динко се обаче. Кажи ба, Динко! Еми, това, което чувам сега и гледам предаването... Вие сте прекрасни! Прекрасно предаване! Прекрасно предаване! Само ти лепсваш. Радвам се много и... Връщате ме 81-а година, където... С Барселона. Не само ги победихме, а ги смачкахме. Радвам се много и поздрави на Краси Манолов. Да, той чува. Добре. Ето, футболисти от едно време са самочувствие. Да знаят какво са направили, говорят за това нещо, спомнят си и просто тръпи да те побият от това, което става. А сега говорим за Тошко Неделев. Добре, голям футболист отива, не може да научи езика в Германия и веднъж хората го отделят, казват, ти освен футболист... А нашия гост, да имаш... знаеш колко езика знае? Това са друго поколение, бе, човек. Да започнем от любимият език. Кой ти е любимият език? Немски? Не. Френски? Не. Е, кой не знам? Гръцки. Като казахме, гръцки е един страхотен период, който си прекаля в Валета и като чето с нощи направо боготворят. Имам чувство, че в България не знае толкова за вас, колкото в Малта. Аз само да добавя, че Краси има световен рекорд. За една година, като наставник на Лавалета, печели в местните 6 титли, може да спечели там 6 награди и той ги печели с отбора. Само печелито на титлите или ореола, вашия личен, спечели малтийците да има такова уважение. Аз като чето с нощи за вас направо им чувство, че те говорят за техен местен герой, те ни говорят за българин. Мисля, че е така, колкото е нескромно да звучи. Важното е да бъдеш част от страната, от атмосферата, там където работиш. Това успях да го постигна бързо, но един треньор не може да бъде най-важни в клуба, въпреки че... Зависи много от него, да, пак, но... Той е водещия в идеите, да кажем, но имах много добри футболисти, които бяха местни повечето. Mm-hmm. Трима чужденци и менталитет на победител. Нещо, което постоянно го споменавам, когато говоря за Малта. Трудно да намеря такива футболисти, да кажа, в България Тия са този тип футболисти, победители родени. Ни мразиха да губят. Печелихме мач след мач, всички отбори скачаха да не победят, защото Валета и столицата на страната. Но бяха много скромни. И най-важното, знаеха, че ако загубим една купа, ще разочароваме много хора. А там най-важното нещо е празненствата след победата. Да спечелиш нещо и след това да празнуваш, и те са ни надминати в това отношение. И 6-те купи не бяха никак лесни. Някой ще каже, може би не са играли с никой друг отбор. Но набързо мога да спомена кои са купите и като идея, може би в България, ако стане, ще бъде добре. Първата купа е между отборите, които играят в европейските клубни турнири. Ако се умее това да го направи едно мини-турнир, един мини-турнир, мини-турнир, че ще да кажа, но мини-турнир си е, кажем, Лудогорец, Левски, ЦСКА и Ботев, да го направят преди да участват, вместо да ходят в чужбина.
Първо, публика ще има доста и пари могат да се изкарат. Това нещо не го правят България. Бягат, може би, от напрежението и стреса. А един такъв турнир е много полезен, защото играеш мачове с заряд. Преди да излезнеш да играеш в Европа. Но сега пък много рано почват предварителните кругове. Изпаднахме много на... Да. Коефициента много не падна. Да. Да не говоря всички купи. Купа на страната, купа на столетието. Имаше 100 годишното от основаването на Малтийската федерация. Всички клубове участват. За нова година имат коледен турнир на тотото, да кажем. Mm-hmm. Тяхното лото, първите 4 отбора играят. Винаги играе срещу най-добрите. Първенството спечелихме, след първенството се играе веднага купата на страната. Интересно е по този начин. И след купата, след 3 дена се играе и за суперкупата. Пак стигаме до тук, че всичко е занемарено при нас. Ето, ние имахме един турнир хубав между пловдивски отбори, идваха и даже и други отбори, Тримонциум. В момента с колегите сме в процес, опитваме се да издирим тази купа, къде се намира, тъй като се оказа, че Локомотив е бил последния притежател. Аз съм играл за нея. Да. Играх от Локомотив срещу Ботев, победихме с Дуспи, бях малък тогава, на 9 септември. Ама не знаем купата, къде искам да направим идея да възновим този турнир. Тези мачове, те не само с краси спортно-технически са важни, но те са важни, защото в една такава друга атмосфера, приятелски дух и публиката някак си по-други отношения се създават. Стига вече с тези смъртен враг и така нататък. Чакай да ми още може би един зрител иска да пита нещо, Краси. Ало, добър ден, здравейте, вие сте. Добър ден. Искам да попитам господин Манолов, какво го свързва, освен футболният клуб в Карлово, с Карловския регион? Аз искам да допълна въпрос на зрителя, тъй като искам и аз да въпитам, без да подценявам Левски, Карлово. Това ли е място на специалиста Краси Манолов в Карлово и той ли там също са най-полезен за българския футбол? Да допълна въпроса на зрителя. Или да възвърза нещо, както пита зрителя, с този регион? Въпросът не е лесен да отговоря с една дума, защото за да бъда толкова време там, ясно е, че имам някакви сантименти, обичам самото место. За някой може би е силно казано и втория въпрос, това е действително е уместен, го правя там. Отидох в Карлово, когато нямаше мъжки футбол. Бях се забърнал от емирствата и от най-високото ниво, което съм бил в кариерата си, отидох в най-ниското. Като имахме проект да направим нещо по-голямо. Не е отбора да играе в А-група, но базата в Баня беше интересно место да се върти футбол около нея, да има живот, какъвто сега, да кажем, има в Анталия. Да. Този регион да стане интересен в това отношение. Карлово е емблематично место в България. Разбира се, всичко е... Климата е много подходящ. Да, не, историята... Това са безспорни неща, обаче един специалист като вас, който дори е и лектор, който обучава другите треньори на футбол, не е ли му ли място тук в Пловдив на един от големите отбори, който да предаде опита и таланта си тук в Пловдив? Като уважаваме Карлово, естествено, не казваме, че Карлово не заслужават да има добър специалист. Обаче емблемата на една от емблемите на пловдивския футбол е треньор в Карлово. Аз бях за малко треньор и в Локомотив, и в Ботев. И на двете места си тръгнах по мое желание, без да ме освободят. Бях млад треньор в Локомотив. И може би тогава за първи път направих грешки, че тръгнах по този начин. Но това беше първото ми. Може би съм бил такъв, че не... Все още съм такъв. Не чакам някой да ме освободи. Усещам, че не ми е местото повече там. Също се получи и с Ботев. Върнах се от Малта. След тези успехи в Б група беше отбора. Първите два матча бяха добри. После имаше неща, които след петия кръг дойдох. Явно беше нарушено и климата в отбора, и самите футболисти. И виждах, че е безпредметно да продължа.
Иначе никога не съм се отказал без бой. Свързвам го това и с Карлово. Може би на някой омръзнах вече там. Но имам някакви морални ангажименти към града. И специално и към кмета, може и към общината. Може би и към кмета, защото говоря общински, това иска да питам и аз. Мога да гледам хората в очите в Карлово. И да се гордете от това. Това е най-важното в живота, там става. Аз въпреки, че си много хора ще си кажат какво прави тази наистина. Там е... Мога да ми свържат оставането там с финансови причини, което мога да проверят, че не е така. А то от отбора от аматьорска лига едва ли човек ще остане по финансово подбор и това изобщо не буди никакво съмнение. Да го питам, казах си в Обединените арабски емирства, четко, че вие сте първи и единствен за сега българин треньор в Обединените арабски емирства. Нещо за представа ви там да ни кажете и това дали отговаря наистина на този факт? Да, това е факт. Може би нещо, с което най-много се гордея, защото все още не е постигнато от друг българин. Да. В арабския полуостров са работили доста треньори. Пене, Херо, Стоичков. Те са работили в Саудитска Арабия. Най-интересната страна, разбира се, са емирствата. Дубай, Абу-Даби привлича целия свят. И имах късмета да попадна там, може би след визитката от Малта, ги е впечатлила и ме поканяха за треньор на дублиращи отбор. Ал Итихад Калба се казваше отбора в първата им лига. И треньор на първи отбор беше французин, който работил 11 години в Африка. Бил е треньор на националните отбори. Въобще там едно место, което менеджерите свалят треньорите през 3 мача, въртят се огромни пари. Много големи имена, които са били Шампионска лига, треньори на Бразилия, много треньори. Включило и Марадона, наскоро си замени да. Там. Беше Марадона, точно до моя град, където бях аз там, беше треньор в Оджиера. И отбора не вървеше добре, пред изпадане беше. Смениха треньори, най-интересното, което е знак, че са ме оценили там като специалист. Българин да бъде треньор там, малко под нивото им беше. Но свърших работа. Краси, като казах от Джейра, се сетих, че един футболист от Локомотив, от Ботев Пловдив, Умар Косоко, беше там. Да. Значи от Ботев Пловдив отива във второ ниво. Значи този футбол не е полудял на посока пари. Значи един човек футболист, който може от тук да се дигне, да бъде наблюдаван на европейския пазар, той отива за десеторно или не знам колко си по-голям висока заплата в Джейра. Другото странното, че никой не го е потърсил Краси, при положение, че той познава от Ботев, говоря, от клуба, той познава условията там, знае какво, договори, как и така нататък. Се оказа, че в един момент тук се обявява, че Косоко идва утре, а пък той... Сашо, ти не разбрали, че в тия отбори колко по-малко говоря, толкова по-добре ти си... Тъкто времето много напреда, нека да отдадем, понеже и господин Дермиджиев се обади 81-а година, си носител на Купата на България, пак с жълто-черната фанелка. Нещо пак кажи ни за... Той е... Един голям дъжд. Да. И една голяма купа. Все още водят спор, кой беше по-важен в това матч. Дали Митко Аргиров с гола или Вичев с спасяванията. Но... Или лека му пръст с Георги Славков с онази брилянтна задна ножица, която направи. Каквото и да говорим, отбора беше готов за... За това отличие. За високи цели. Просто в България нямаше друга възможност, освен да станеш трети. И да дадеш купата. И купата беше също... Компенсаторно. Не лесно да стигнеш до финала, но успяхме да не играем срещу Левски или ЦСКА. Най-хубавото нещо е, че след толкова години, където и да иде в провинцията, се говори за този период, говори се за този отбор. И винаги имаш хора, които направят щастлив. Кажете, помните... Това остава. Айде, пусна последния дърче, че няма много време. Ало, здравейте, вие сте, ако можете само накратко, че остават още 5 минутки. Ало? Да, здравейте! Здравейте!
Искам да поздравя вашият гост, да е жив и здрав, Краси Манолов. Го познавам, да не казвам от колко години, защото толкова вече половин век. Още когато беше юноша на Локомотив и когато беше старото Локо и когато имаше, аз бях лекоатлетка там, няма нищо случайно. Просто аз съм, вълнувам се, защото все пак той беше юноша с моя съпруг Иван Качак, което за съжаление 10 години как се замина. Днеска даже той има рожден ден. Нека да е жив и здрав, Краси. Вчера една легенда стана 72 години, Христо Бонев. Успяхте ли нещо да хванете от магнитичния талант на този голям български пловдивски футболист? Първо искам да благодаря преди това на съпругата на Иван, че се обади и не знае, че и той остава в мене с най-добри чувства, спомените не могат да се залечат. Колкото до Бонев, ясно е, че щом си около него ще научиш нещо. Разликата между тогава и сега е, че няма в отборите футболисти, които да бъдат водещи, да бъдат пример за младите. Ние сме се учили от тях. Най-важното в момента е опитните играчи да предадат опита си на младите по време на матчи. По време на играта е да бъдат треньорите вътре. Не да разчитат на треньорите. Тогава ги имаше лидерите, имаше хората с характер, които можеха да поведат и да кажат точната дума в точния момент, вътре в терена. Няма ги те лидери вече и затова ролята на треньорите, които работят в футбола сега, е от малки да изграждат и лидерските качества в футболисти, които тренират, не само деца, които ритат топка, но да имат самочувствие, да имат характера, да комуникират добре вътре с колегите си. Защото има обратните примери. Примадоните, те само трябва да командват или да хокат футболисти. Но малко виждам това пример. Айде сега заедно тримата, тъй като остават още 3-4 минути. Само искам да питам нещо. Той има внуче, което също носи вероятно все още, не знам. Фамилията не е. Жълто-черната фанелка. Даваш ли му някакви съвети и вкъщи с съпругата ти ще я поздравиш, Ангелина Михайлова, за футбол ли си говорите и за баскетбол и въобще говорите ли си за спорт? А с внука да. Внука най-важното е, че той харесва, обича това, което прави. Аз не съм го накарал, не вярвах, че ще се запали толкова много, но е болен по футбол, знае всички големи футболисти. От Роналдо, беше залитнал от Роналдо, сега е Еден Азар. А знае ли дядо? Дядо си знае ли? Не научава вече. Кой набор? Стари кадри. 26. Пускаш ли му стари кадри? Нямаме много така, снимки има. Така като, като го гледаш отстрани, от трибуните, долавиш ли нещо в... Не, различни сме, но това, което го съветвам, разбира се, има треньори там, да прави нестандартни неща, да опитва, докато е млад, защото след 1-2 години още това ще му бъде много трудно. И това харесвам в него, че той го прави. Има фантазията, импровизира, опитва неща, които не можеш да ги видиш във всеки. Като дядо, актьор. Добре, сега става въпрос за вашия внук, да изгледам един репортаж за един турнир, който се проведе през уикенда в Таро Клима, да видим къде се тренират децата на тая възраст и да го коментираме заедно. Сашо, ние го посетихме заедно. Колеги, ако може само видеото за... Значи, собствениците на базата са направили някакво уникално съоръжение, в което през уикенда успяхме да се насладим на добър, да ни кажа, супер качествен тенис. За съжаление, се класирахме шести. Изоставаме от водещи отбори, но това, което се прави в правилната посока, похвално е. Сашо, и ти беше там на турнир, може да си кажеш мнението. Само да кажа, че похвално, че в последния ден на турнира и господин кмета беше там инженера Иван Тотев, който лично награди участници и изгледа матча за 5-то и 6-то място на националния отбор, тъй като нашите политици, освен да седат по
креслата си е хубаво да посещават такива турнири, защото с тяхното присъствие те дават примера в каква посока трябва да върви града. И аз не случайно казах на господин Комета, че спорт изпреварва културата, тъй като с такива места, които в момента наши зрители гледат в момента, ние може да се гордеем. Тъй като това е начинът и пътя. Никой няма да може да затвори залата или да тренират само децата на някого, или дъщерите на някого, или внуци на някого. Залата е отворена, посещава се, отопляема е. Сашо, ти беше и ти два дена там. Какво ти е мнението за турнира, който успяхме заедно да посетим с тебе? Ами, шапка им свалям на организаторите. Наистина много силен турнир. Беше много полезно за самите състезатели да се видят докъде са стигнали, как са израснали. Мен обаче друго ме притеснява, аз искам да го вържа това, тая своя мисъл с разговор, който до сега водихме с Караси Манолов, че оказва, че и в тениса, и в волейбол, защото там беше и господин Динков на Марица, спонсора. Президент и спонсор. Президента, да. Оказва се, че и там основата на пирамидата я няма. Как да избереш национален отбор на България за тая възраст от 20-30 дечица? И не искам да казвам, понеже Краси каза за Сърбия и за тези 6 нива в футбола, оказва се, че сърбите имат такава система още от 1948 година, ли спомена господин Рогачев, докато ние от 2000 някоя... Да, е Саш, но поставена началото, поставена е базата. Тъй като всички специалисти, които идват тук, казват, че при нас няма базата. През база нищо не може да стане. Господин Манолов, колкото и да е велик, ако той няма база, ако няма материал, с който да работи, ако няма тия футболисти, той сам ти каза, терените, съблекалните, туалетните, душовите, с футболистите сами да си чисти обувките, ако го няма място къде тренират, зимата, къде тренират хората тениса. Така е, но ние българите се люшкаме в двете крайности. Имаме сега прекрасни условия, но ги няма състезателите. Преди има състезателите, но пък се тренира на сгур. И така. Каквото идея, този проект трябва да бъде подкрепен, защото това, което се прави там, мачовете се наблюдаваха на живо в YouTube, което е започнало да се прави, е уникално, защото този турнир ще бъде бъдещето на, предполагам, на други турнири, които са от по-висок ранг, на друга възраст, които ще може самият да поеми. Самият факт, че турнирът беше уважен от Цеци Пиронкова, от Тош Койнев, които са си звездите на българския и на пловдивския тенис, говори, че ето тук виждаме и Жоро Чочев, който да, направени, той е директор на турнира, направени възможността турнира да протече по перфектен начин. Естествено, имаше и някакви дребни забележки, но то е нормално, като за първи път хората се постараха. Страхотна организация, много, да. Кажи ти за автомобилите, с които бяха извозвани отборите. Електрически автомобили, които са покажи, че Пловдив, освен култура и спорт, и е град, в който трябва да се. И другото, което ми направи впечатление, Краси, може би във футбола трябва да се помисли за това нещо. Оказва се, че при децата на тази възраст, те леко са променили някои от правилата при тениса, така че да може да стане по-атрактивно и по-забавно за децата. И да ни бъде толкова тъй като в крайна сметка на тази възраст те правят техника. Не е нужно на 13-14 години всички да изглеждат като сегашните жени в световния тенис. Така че... Това е много, много умно, правилно да кажем. Всеки да си има някакви правила. Да. Имаме свободата да ги правим тези правила. Но, и България за футбол. Защо не го правим? Понякога коментирам и с треньорите преди матч. Искате ли да направим това или това? Дайте да го направим. Ние имаме регламент. Оставете го регламента и гадайте развитието на тези деца. Дали това ще проработи, да си покаже. Нека да го пробваме. Краси, понеже има 30 секунди до края на предаването. Кой е най-краткият път до върха? Тъй като ти си лектор, на който си показал една схема, една пирамида, да, кое е в основата, но в крайна сметка острието е пътя към върха. Кой е най-краткият път към върха? Ами, за да стигнеш върха, трябва да мине всички стъпала. Къс път няма до върха. Така че, каквото и да говорим, стъпалата не трябва да се прескачат. Ние много бързаме да се качим на върха, обаче много, които са качили и са бързали, не са се върнали оттам. Искаме да се качим и да стоим там. За да стоим там, трябва да сме готови. Затова късия път понякога води до разочарование. Значи бъдете разумни и внимавайте, да към щастите постепенно. Искаме да бъдем щастливи, защото футбола не е 1-0, а е щастие. Е щастие и удоволствие. Благодаря, господин Манолов. Беше страхотно удоволствие за нас, че бяхте наш гост. Благодаря ви на вас, уважаеми зрители, че за пореден път бяхте отново с нас. Очаквайте ни в четвъртък от 14:30 с Любов към Пловдив. Приятна и успешна седмица на всички!